Другият изключително интересен въпрос е Иван Червенков ни пита: ще има ли летни и зимни гуми у Монте Карлово? Ще се налага ли да сменяме гумите Дева? Няма да се налага. Там в Монте Карлово няма никаква зима. Аз не знам вие дали знаете. Ще си караме само с летни гуми. Така че този проблем с зимните гуми и с чистенето на снега ще отпадне. За което, ако евентуално снегопочистващите фирми почнат да ни съдат, ние ще ги изпратим някъде другаде в Съветския съюз да помагат, където има много сняг и много непочистени улици. Коя е първата държава, която ще анексираме след като се обединим с Монако? Мислиме да анексираме Люксембург, защото Люксембург отдавна води вражеска политика с България. Не знам дали сте забелязали. Те искаха да ни анексират още през 70-те години. Вие сте по-млади и не помните, разбира се. Ако някъде видите, ако някъде прочетете по форуми или ако разполагате с интернет, разбира се, ако прочетете хора, които пишат срещу обединяването на България и Монте Карло, да знаете, че това са платени люксембургски тролове. Така че ние като присъединим Люксембург, няма да има тролове и няма да има вражда между нашите два народа. Аз ви казвам, че интересът за разтрогването на този съюз е много голям. Това ние много добре го знаем. Голяма е, всички искат да анексират България. България е една от най-старите държави в света.